момента икономическата ситуация в България е много лоша. Пред огромна криза сме и смятам, че това ще доведе до обезценяване на живота. Хората ще станат още по-бедни. Според мен 90% от българското население ще обедне критично. Така умната сивитета на България ще каже как те За съжаление, нещата отиват натам. Ако трябва да бъдем... На нас непрекъснато ни се обяснява едно единствено нещо. Вие, българите, нямате право на избор. Когато един човек няма право на избор, той е роб. Ние обаче не сме роби.